Здравейте! Аз съм доктор Румяна Желева. Представям България и партия ГЕРБ в Европейския парламент от 2 години. Имам опит и кариера преди да започна да се занимавам с политика. Това ми изпълва с увереност и ми дава сили. Като ръководител на делегацията на ГЕРБ, активно участвах в парламентарната работа на най-голямата политическа група в Европейския парламент. Успешно се включих в изготвянето на европейското законодателство в областта на регионалното развитие, европейските фондове и социалната политика. Време е ние, българските граждани, да се уверим в практическата полза от членството на България в Европейския съюз. Искам и ще работя за това все повече от нас, българите, да познават Европа, както и европейците да разбират по-добре България. Преследвам целите си до край. Не се страхувам да назовавам нещата с истинските им имена.